съм. Ох, мерси, че ми каза. Ох, живи и здрава. Така. Добре, вече снимаме. Освен че стримам и записвам. Е, къстаме бе. Аз имам къстъм, ама аз имам такава къстъм, само че явно не съм я избрала. Не, ми ти си бавно развиваш. Е, верно ли е? Пиранята ле до мен! Ох, тая кола много тъпо завива. Е, но на тая моята не мога да завива. Леле, мале! Какво е това чудо, бе, Злати? Къв е тоя олрайт? Не знам, а стоп, кук, не знам дали че мога. Абе, защо е много контакт състезанието, бе? Защото, О, ти се ударих на ръбчето. Защото то такова си ги прави само. Защото не мога да видим нищо. Аз не мога да избирам. Пиши, че играеш FIFA в пакта с заглави... Не. Заглавието е така, само че пише, че играе GTA. Ресни стрима. Заглавието не съм сменил. Еми, защото нямаше време да го смена. Бото ти няма ли команда да го смени? Не, това е бот, той е тъп. Не, защото нали повечето ботове, например модовете тези, могат да пише, например, там нали сетни заглавието и нали пише заглавие и сет. Аз на кое место си? На първо бе, аз не съм като теб, на последно. Е, аз съм на първо. Ти се си бил на първо. Стига си бил на първо. На Shadow Boy. Бъде, къстъм ли е бе? Да. Аз сте в различни игри. О, бутнах се, да фак! Аз паднах. Браво бе, ретард! Аз съм на второ место, бе. Знам. О, мага, тука изстрелва и веднага те забавя, това е баси шибаното. Че става бе, на къде ходим аз бе? А бе, тук още една ли? Хе-хе! Още един лоурайд, о, мага. Айде. Добре, аз направих първата обиколка. Добре. Така, ако вървим ще е много добре. Да бе, падам. Личи си. Абе, камерата по средата ми е, защото не виждам. Как съм застанал? Не, камерата ти е добре. Остава, бе. Оке, доке. Защото е бавна тая кола, бе. Защото човека, който я кара е бавен просто. Какво дали ще има? Май за твоето кола говориш. Майнкрафт пита дали ще има. Еми, не по-скоро арк мога да направим, по-сили не знам, ще видиме. Има време. Не е ли твърде хардкор за теб? Да бе, вчера не знам дали гледа. Умрях само три пъти докато си направих, нали, докато намеря място с вода. Защото докато намеря място аз просто изгарях от жажда и умирах от тъпата топлина. Герой ми припадаше като пълен дебил. Леле, аз някакъв ще го лапна тука. Героя прилича на героя в реалния живот, какво да кажа. Много реалистична игра. О-оу. Не знам то пред мене колко е по-напред. А, он е точно пред мене, бе. Супер. What the fuck? Не знам, обаче аз съм доста пет втория. Е, аз минах на четвърта позиция. Да. Та кола е много по-бърза от моите, бе, гля. Та неговата е много по-бърза. What the fuck? Е, сега оправданията започват. Че? Брон дъгъдъгъ... Мана, аз съм пред финиша! Айде бе! Аз съм пред финиша! Уху! То добре, че не може да кара. Твои верките енд! Финиш на бичес! Да, за 50 FPS и особено ако е на 720 пише ти над 50 FPS и то на доста добри настройки. Е, за това е много контакт, бе. Защото не може да включи контакта. Смешник. Да бе, направо. Ето го господ Бог и знал спектейтинг. И брата на брат ми. Бамо пъ. Да, аз искам много работи, ама... Аз искам да се разпечели, ама невъзможно. Защото Илянката игра. Илянката само мога да кажа, че Илянката е назад на 8. Този ще ти стълба и направо ме... Прецакаме лошо. Дай! First person, bitches! Е, фак. Айде, взари се във всеки като проще. Фак. Моли Shadow Boy да спира? Иранката го прави от първия път. Иляле, знаеш ли къде си изобщо? Да, знам, на 8 позиция, 7. Казва, че профилът ти в Instagram е с фотошоп. Ха, 6. Яко фотошоп!
Четвърта, Иланката напредва с... Аре, Иланката, давай, Васе е много назад, но никой не може да си... Она е на последна позиция, Васе. Не съм на последна. Когато аз играя. Еба. Се расти така, бе! Ти ли, Иляна, ще оправиш, бе? Тихо е, спокойно, всичко е под контрол. Верно, некои. Ти ли някой написа, давай, бамо, бе. Давай, бамо, бе, давай. Баба опоюн! Спокойно, баба опоюн. Давай, Дан. Спокойно, бе, спокойно. Давай, бе, от отпускаш ли сега, давай, мат. Да, че отпускаме, да. Те, ви, от отпускаш. Сега ще го отпусна с него. Гледай си малко какво правя тук. Трета позиция, добре, в топ 3 съм вече. Аз съм в топ 10. Е, така. Така са прото там. Изникват като гъби. В принцип да се има много късно. Нищо, че не знае какво прави. Просто... Абе, я шарап! Колко от... Питат как е набрати инстаграма. Той няма инстаграм. Сега заритива кофелна на второто ви колко... Дано, дано, господ ти даде сила стълб да те бутне! Господ не съществува. Сатанист! Не, много назад, бе, он се удара тук. Добре, сега отпадам го в момента. Лево, лево, Васе. Това на тоя пич беше моте. Модел, млад. Майка му! Пак ли бе? Човек! Васе е DNF. Кво стана на Васе? Клък, клък, клък. DNF, DNF. Аз отказвам! Това е най-шибаното нещо на света! Може ли? Докоснах се до първа позиция. Ама то всичко е късмет. Дири бал му по юн. Едва му държах. Завърши ли бе? Не. Брати, на каква позиция играе матч, брати? На всякъде игра. На всякъде, най-главно резерва. Е, добре, добре. Баш ти си резерва до вас. Яко. Яко съм. Епа. Що бе, колко матча е играл Илан, колко ти си играл? Отде да знам бе, човек, все едно съм ги броил. Епа, смисъл, казвам ти, че Илян не играл повече от тебе. Недва ли. Шо бе? Абе, кажи Илян, ти си играл повече от него. Е, много време, да. Не бе, смисъл, сега вече и двамата, нали, ма. Добре, как ме настигате, бе, подяволите, бе? Верно, как той е толкова бърз? Не знам. Тука има всякакви... Тука има някакви... Да, и точно пред финиша. Ева, някакви шашкани и някакви работи. Къде? Какъв финиш, бе? Какъв финиш, бе? Ама се ти е, бе, по много... Какъв финиш, бе? Брак ми, чакайте, ма! Не! Казваш, вземи ме, приеми в клана. Не, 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 плиз, плиз, плиз! Не, спрете да финиширате, ей! Ей, ще ви скъсам! Ааа, фак! Вас, че стигнеш, май. Ааа, ще стигна вашата козичка, ииее! Никога не съм DNF! Тега се удариш са. Сав майка ти!